Здравейте, вие гледате Music Space TV, аз съм Женя Алексиева, а до мен е Ясен Зердев. Здравей! Здрасти, здрасти, здрасти. Радвам се да те видя. Ох. И аз много се радвам да те видя. Връщаш се от Ниш, какво прави там? Да, бях като специален гост на хора на Софийските момчета, които участваха в един хоров фестивал. И вчера се върнахме през нощта. И там концертът мина много добре, бяхме в залата на Нишката филхармония. После ходихме да ядем плескавици, сръбска скара, пихме сръбска ракия с плодови сокчета и се върнахме в България. Доволен си от прекарването в Сърбия? Определено, определено. Научихме много сръбски така изрази, като ти материно. За сръбската публика нещо да кажеш? Сръбската публика, поне за този концерт, се оказа малко умряла. Между другото, залата не беше много пълна, обаче наистина им хареса концерта, който се състоеше от хорови произведения от опери. Бяхме оперна музика и мюзикълни неща. А защо само като гост? Липсва ли ти пеенето в хора? Ами определено след при колко години беше Music Idol, се наложи да напусна в хора на Софийските момчета, защото не можеше повече да съчетавам дейността си там. И сега след 3 години ме викнаха като специален гост и беше много готино. Как се почувства отново с тях? Като у дома си. Определено. Значи ти липсва пеенето в хора? Абсолютно. То сигурно и на Майкъл Джексън му липсва пеенето в хора. Между другото и Майкъл Джексън е пял в хора като малки. И Фреди Меркюри. Знам, че нова песен имаш. Ами да, преди известно време се запознах с талантливата поетец, радиоводеща и вече певица Гери Туриска, която ми написа SMS. Писах парче, дует, аре да го изпеем. И го записахме в домашното студио на Краси от D2 и се получи много готино. Казва се Everything is Everywhere. Скоро може да го представим пред българската публика, може и пред сръбската публика, ако имат някакво по-голямо желание, но ще преговарям.